Кой е най-големия проблем в държавата? Преди малко слушах участието на Радостин Василев в Дарик Радио. И след като водещия му зададе въпроса какъв е най-големия проблем в България? Кой е най-големия проблем в България сега? Най-големия проблем е това, че в много сектори на държавата е нахлула мафиотска структура, която се протектира от две партии. ГЕРБ и ДПС ново начало, лично Пеевски и Борисов. И познайте, чудо. Значи отговорът беше, че най-големият проблем в държавата е мафията. Че мафията е завладяла държавата, всички структури и така нататък. Дали обаче хубаво е, като слушаме такива изказвания, да четем между редовете. Аз така доста често ги слушам кой какво приказва. И стигам до заключението, че има няколко партии, които приказват едно и също. Значи, когато питаш Костадин Костадинов, беше при Карбовски, той е първия, и го пита Карбовски, кой е най-големият проблем в държавата. И Костадин Костадинов отговаря, че най-големият проблем е мафията, че са завладели структурите и така нататък. Не, сега ще ви изненадам, ама най-големият проблем в държавата не е, че мафията е завладяла държавата. Това дори не са мафия. Мафия са уния мафиоти, които, като си представите, примерно, сицилианската мафия, като си представите мафията на Ел Чапо и куп други южноамерикански и европейски мафии, албанската мафия. Това не е мафия. Първото, което е. И второто, което е, странно е как всички му вярват на Радостин Василев и хората го подкрепят, както и Костадинов, а той за тези почти една година, 9 месеца в парламента, меч не са свършили нищо. Сега ще кажат, вкарали 2 вота. Окей, те са ги вкарали тези 2 вота. Въпросът е обаче, че ако ние разчитаме държавата да се оправи с вотове, няма как да стане това нещо. Най-големият проблем на България в момента е безводието. Виждате какво се случва в Перник. Там 2020 година са наляти едни милиарди в водопреносна система и в крайна сметка вода отново няма. Плевен, още по-голяма и болна тема за българските граждани. Плевен, град, който преди години беше доста голям, сега така много е намаляло населението, но хората са без вода. Велико Търново, Горна Оряховица, Стамбулийски, всички те вървят към водна криза. Язовир Йовковци е почти празен. Киро Брейка, колкото и да не го харесват, показва човека в едно видео къде отива водата. И така, нека да си представим, ако вие сте на мястото на плевенчани, как ще се чувствате, ако нямате вода? Или имате сутрин 2 часа вода от 7 до 9 и от 7 до 9 съответно вечерта. Представете си го това. Не трябва да влизаме в обувките на другия. И сега се замисляме, че ако в вашия блок, вход, село, където и да живеете, има някаква авария и водата е спряна за 2 часа и вие не може да отидете до тоалетна, когато поискате, защото няма как да спуснете водата. Вие не може да се изкъпите, защото няма вода. Вие не може да измиете чиниите. Не може да пуснете съдомиалната, не може да пуснете пералнята, защото нямате вода. И да кажем, че това при вас, при мен е от порядъка на от 2 до 4 часа. А тези хора нямат вода в продължение на 12 часа, пускат им за 2 часа и след това още 12 часа са без вода, защото няма откъде да дойде вода. 70-80% от водата се губи по трасето заради устарялия водопровод. И Радостин Василев, Руди Гела, седнал да ми говори, че най-големият проблем в България била мафията. Както каза и Волен Сидеров преди около 2 седмици в едно негово видеоклипче за 9 септември, който не го гледал, препоръчвам да го изгледате. През Балканската война Одрин е била непревземаема крепост. И в Одрин всички са писали, че няма как да се превземе тая крепост, строена от германци и така нататък. Обаче, в последствие българите я превземат. Там генералите не се разделят на тази войска е под мое командване, другата е под мое и да си правят лошо или мръсно взаимно един на друг, а всички са обединени, за да превземат непревземаемата крепост. Да си представим, че това е и така наречената мафия в България. В такъв случай значи Костадинов, Радостин Василев,
Продължаваме промяната, Демократична България. Всички те трябва заедно да работят, а не кой щял да вземе на другия електората, гласовете и така нататък. Виждаме към момента единствено, че Политическа партия Величие се опитва по някакъв начин да стопли отношенията с цялата опозиция и да се обединят и да работят заедно за България. Обаче, виждаме, че опозицията в лицето на Костадин Костадинов, Радостин Василев, генерал Атанасов, Иво Мирчев, тия хора не искат. Тия хора не искат да работят с Величие, защото тия хора са добре платени. И само по изказванията на Руди Гела, Костадин Костадинов и Иво Мирчев трябва да се направим сметката, че най-големият проблем в България не е така наречената мафия, а най-големият проблем в България към момента е безводието. Защото масово селата са без вода. Масово и областните градове ще станат без вода. И това няма как да го избегнем, ако не вземем редица мерки в момента. И вместо да казваме, че няма решение, че най-големият проблем е така наречената мафия, може заедно да започнат работа Костадин Костадинов, Радостин Василев, Иво Мирчев, Асен Василев, да последват пътя на Величие, защото Величие са единствената партия, която към момента се опитват по някакъв начин да работят с опозицията. Въпросът е, че опозицията се разделя кой ще вземе повече гласове на следващи избори, или така наречената опозиция, лично според мен, те са захранвани от Делян Пеевски, както и от кръга около него. И да му вярват на този Радостин Василев, какви глупости говори. Той не е направил нищо, бил обещал за хазарта, бил обещал за Лукойл, бил обещал за НПО-тата, бил обещал за Лукойлите и така нататък. Да, ама то само предложения не стават. Трябва да има някой, който да ги гласува тия предложения. Трябва по някакъв начин, като сте толкова големи патриоти, заедно да обедините и народа, а не да го разделяте на МЕЧ, Възраждане, ПП, ДБ и другите по-малки партии. То е ясно, че в момента ГЕРБ, ДПС, Ново начало, ИТН, БСП, те няма да дадат властта просто и така. Трябва ние да се я вземем с бой. Всички ние. Въпросът е обаче, че от страна на Руди Гела и от Костадин Костадинов е само едно и също. Как мафията е завладяла държавата, как Бойко Борисов и Делян Пеевски са купили всички съдии, прокурори и областни управители. Добре, окей, дори да е така. Вие няма как да оправите проблема. С 11 депутати няма как да оправите проблема. Затова дайте да се съберете повече хора. Всички опозиционни партии. Последвайте примера на Величие. И започнете да работите заедно. За това, за да се оправи България. Ако вие наистина искате България да се оправи, господин Радостин Василев и господин Костадин Костадинов, както и господин Ивайло Мирчев, вие ще се обедините. Както са се обединили нашите генерали при превземането на непревземаемата Одринска крепост през Балканската война. Така и вие ще се обедините, ще последвате примера на партия Величие, ще се присъедините към тях и заедно ще работите за България. Защото ако вашата основна цел е България да пребъде да се оправи, това е начинът. По напълно демократичен път може да го направите. Така че правете си сметката, когато слушате Радостин Василев, когато слушате Коста Костов и Ганчо Цонев и там другите протежета на Държавна сигурност, както и на ДПС поделите. Затова трябва човек да умее да чете между редовете и най-вероятно какво ще се случи? Абсолютно нищо. Докато слушаме хора като Руди Гела и Костадин Костадинов. Трябва да ги повторя още 10 пъти, за да могат да се набият хубаво в ушите и да се загледате в тях и да се заслушате в тяхните изказвания, за да разберете, че това са добре платени подлоги, които освен да казват, че най-големият проблем в България е завладяната държава, мафията и така нататък, те друго не могат. Или това са хора, които могат само да седнат и да говорят. Както казва революционера Васил Иванов Кунчев Левски, трябват дела, а не думи.